Избрани си, спри за миг и усети как нещо деликатно, но мощно се е променило в невидимия свят. Фактът, че в момента чуваш тези думи, не е случайност. Това е знак за синхрон. Небето има начин да нарушава обикновените моменти, когато вече е започнало да се разгръща ново начало. Този момент носи точно такова значение. Дълго време пътят ти може да е изглеждал тих, усилия без признание, подготовка без видима награда. Продължаваше напред, докато вратите изглеждаха далеч, а възможностите бяха почти недостъпни. Но тишината не винаги означава забавене. Понякога тя е мястото, където небето подготвя сцената за нещо по-голямо, отколкото можеш да постигнеш сам. В живота има написан модел. Еклесиаст 3.1 ни напомня, че за всяка цел под небето има определено време. И често това време идва внезапно, облечено в неочакван разговор, а нова връзка или мощна оферта, която се появява точно когато най-малко я очакваш. Избрани си, това, което приближава към теб, не е просто възможност. То е момент, който разкрива колко много подготовка вече е протекла в теб. Някой с влияние ще забележи това, което другите са пренебрегнали. Врата ще се отвори, която преди ти се е струвала невидима. И въпросът няма да е дали вратата съществува. Въпросът ще бъде дали си готов да преминеш през нея. Има нещо, което трябва да разбереш за начина, по който небето се движи. Моментите, които променят посоката на живота, рядко идват с гласни обявления. Те често се появяват тихо, почти скрити в обикновените дни, докато изведнъж всичко не се промени. Един разговор, едно запознанство, един неочакван миг, в който някой те поглежда по начин, по който никой друг не го е правил. И в този момент пътят, и по който си мислял, че вървиш, започва да се извива в съвсем нова посока. Мнозина наричат това късмет, но рядко е просто късмет. Това, което изглежда като внезапен пробив, често е видимият резултат от години невидима подготовка. Случило се, когато никой не е гледал. Помисли за сезоните, през които си преминал и които са изглеждали бавни и несигурни, дори обезкуражаващи. Имало е дни, когато си работил усърдно, но си се чувствал пренебрегнат. Моменти, когато вратите около теб оставали затворени, докато другите напредвали. Може би си се съмнявал дали упоритостта ти има значение, дали усилията ти изобщо са забелязвани от някого. Но небето има различна перспектива за тези сезони. Това, което е изглеждало като забавене, всъщност е било развитие. Това, което е изглеждало като тишина, е било подготовка. И истината е, че качествата, изградени през тези скрити години, стават именно причина за мощната възможност, която в крайна сметка ще намери пътя си в живота ти. Избрани си, има причина влиятелни хора да забелязват определени индивиди в стая, пълна с талант. Мюзик. В далечината на ежедневието не само най-силният глас или най-очевидният талант привличат вниманието на околните. Истинските лидери, тези, които носят влияние, често наблюдават тихо преди да се изкажат. Те следят как хората реагират под натиск, забелязват кой остава стабилен, когато признанието е отсъстващо. Те виждат кой продължава да строи, учи и расте, дори когато няма гаранция за награда. Тези модели разкриват нещо по-дълбоко от способностите. Те разкриват характера. А то е валутата, която отваря врати, които повечето хора дори не забелязват. Може би все още не осъзнаваш, но някой наблюдава внимателно твоя живот, по-близо, отколкото си мислиш. Не със съмнение, а с внимание. Забелязали са постоянството в начина, по който се държиш. Видели са как реагираш, когато нещата не вървят по план. Наблюдавали са как се справяш с отговорностите, дори когато позицията не изглежда особено привлекателна. Мюзик тези детайли говорят по-силно от автобиографии и от думи. Мюзик. И в точния момент тези тихи наблюдения водят до нещо мощно. Предложение, което изглежда по-голямо от всичко, което си очаквал. Сега представи си този миг с мен за момент. Помазанико движиш се през обикновения ден, фокусиран върху задълженията си, както винаги. Може би все още доказваш себе си. Може би все още строиш нещо постепенно, докато се чудиш, кога наистина ще дойде твоята възможност. Мюзик. И изведнъж започва разговор. Но и в началото изглежда обикновен. Просто още един обмен на думи, още едно запознанство, поредната интеракция, която не се различава от многото преди. Но постепенно тонът се променя. Започваш да осъзнаваш, че човекът, който говори с теб, носи ниво на влияние, което не си очаквал. Въпросите им са по-дълбоки от обикновеното любопитство. Мюзик, интересът им към твоето пътуване изглежда целенасочен.
И тогава нещо неочаквано, мюзик се случва. Те започват да описват възможност, не малка задача, не временно предложение, а нещо по-голямо, нещо, което надхвърля мястото, на което в момента се виждаш. Мюзик. В този момент умът ти започва да се върти, защото възможността изглежда едновременно вълнуваща и преобладаваща. Мюзик вълнението шепне, че това може да бъде пробивът, за който си чакал. Но друг глас започва да задава трудни въпроси. Какво? Ако не си готов? Какво, ако тази възможност разкрие области, в които все още се чувстваш несигурен? Тази вътрешна конфликция е по-често срещана, отколкото повечето хора признават. Всъщност, много от хората, които стъпват в най-големите възможности в живота си, изживяват точно този момент на колебание, точно преди всичко да се промени. Това е странен модел в човешката природа. Човек може да прекара години в изграждане на мюзик сила, научавайки уроци от провалите и развивайки устойчивост чрез борба. Но когато моментът на разпознаване най-накрая дойде, съмнението понякога идва първо. Тихият глас в теб шепне, че не си сигурен дали наистина принадлежиш на позицията, която сега ти се предлага. Но има нещо важно, което трябва да запомниш. Когато човек с истинска власт ти подава възможност, рядко гледа само на това, на което можеш да направиш днес. Те виждат какво можеш да станеш утре. Разпознават потенциал, който дори самия ти все още не осъзнаваш. Понякога именно за това тази възможност изглежда толкова интензивна, защото надхвърля версията на себе си, с която си свикнал. Истината е, че мощните възможности рядко са създадени, за да те накарат да се чувстваш комфортно. Те са предназначени да те развиват. Въведен си в нови среди, нови очаквания и нови нива на отговорност, които изискват различна версия на човека, който си бил вчера. И тук много хора отстъпват назад, не защото нямат способности, а защото непознатото тегло на момента ги кара да се съмняват в себе си. Но онези, които напредват в тези моменти, разбират нещо мощно. Те осъзнават, че готовността не означава винаги да имаш отговори преди да започнеш. Готовността често е свързана с желанието да учиш, да се адаптираш и да растеш през самия процес. Растежът рядко се случва в границите на комфорта. Той се проявява, когато някой реши, че възможността пред него е по-голяма от страха в него. Когато влиятелна личност ти предлага достъп до по-голяма възможност, те не просто ти дават позиция. Те поставят ниво на доверие в теб. Казват по свой собствен начин, че вярват, че можеш да поемеш отговорността, поставена пред теб. Това доверие не е предоставено леко. То се изгражда чрез наблюдение на поведение през времето. Замисли се за предизвикателствата, пред които си се изправил, които веднъж ти се сториха несправедливи. Моментите, в които си бил подценяван или неразбран. Сезоните, когато напредъка изглеждаше по-бавен, отколкото си се надявал. В онези моменти тези опити може да са изглеждали като пречки, блокиращи пътя ти. Но сега можеш да започнеш да ги виждаш от различна перспектива. Те са формировали твоето разсъдък, укрепвали са търпението ти, учили са те как да реагираш, а не просто да реагираш импулсивно. Тези качества са невидими за много хора, но за онези, които разбират лидерството, те са ясни и отчетливи. И така, стигаме до момента, който стои пред теб. Защото една такава възможност не само те призовава да направиш нещо ново, тя те призовава да станеш някой нов. Тя предизвиква границите, които си поставил сам на себе си. Пита те да стъпиш в ниво на влияние, отговорност и управление, което преди ти се е струвало далечно. Въпросът вече не е дали такива възможности съществуват. Те съществуват. Истинският въпрос става нещо много по-дълбоко. В един миг, и когато всичко може да се промени, се задава важен въпрос. Виждаш ли себе си като способен да носиш това, което е поставено пред теб? Или старото ти мислене ще те накара да отстъпиш от нещо, което може да трансформира посоката на живота ти? Ти си избраният. Настъпва момент, в който много съдби започват да се разгръщат. И какво ще се случи след това зависи по-малко от размера на възможността и повече от перспективата, която избираш да носиш, докато се отправяш към нея. Но под повърхността на този момент на избрания се случва нещо още по-важно. Повечето хора не осъзнават, че моментът след появата на голямата възможност може да бъде дори по-неприятен от момента преди нея. Преди предложението да пристигне, умът е изпълнен с очакване.
Представяш си какво би се случило, ако най-накрая се отвори правилната врата. Визуализираш пробива, оня, който си чакал с нетърпение. Но когато вратата действително се появи, когато предложението стане реално, вместо хипотетично, нещо дълбоко в теб се успокоява. Въображението спира да скита и реалността започва да задава по-дълбоки въпроси. Тук съдбата става лична, моментът, когато мечтата, за която си се надявал, започва да иска нещо обратно от теб. Виж, избрани възможността никога не е само за получаване на нещо по-голямо. Става въпрос за това да станеш по-голям човек в този процес. Затова предложението носи тежест. Затова сърцето ти усеща сериозността на момента. Защото пътят пред теб няма просто да добави комфорт в живота ти. Той ще добави отговорност. Ще разшири мисленето ти. Ще постави пред теб ситуации, които изискват нови нива на осъзнатост, дисциплина и мъдрост. Това е частта, за която много хора не говорят открито. Не те празнуват повишението, но рядко обсъждат натиска, който го последва. Възхищават се на успеха, но не виждат дългите нощи на вземане на решения, които идват с лидерството. Те видят възможността, но пренебрегват трансформацията, необходима за да я поддържат. Но небето дълбоко разбира този процес и затова подготовката често се случва много преди вратата да се отвори. Избрани има причина, поради която пътят преди пробива не беше лесен. Тези сезони тренираха ума ти да носи по-големи неща. Когато напредъкът изглеждаше бавен, търпението се развиваше в теб. Когато разсейванията те заобикаляха, фокусът се остри. Когато резултатите бяха несигурни, упоритостта укрепваше духа ти. Никакви от тези качества не се появиха за една нощ. Те бяха ковани чрез опити, които те изпитваха, и те принуждаваха да пораснеш отвъд това, което някога си бил. И ето красивата истина. Същата устойчивост, която те е носила през тези трудни сезони, е точната сила, която ще те води през новите отговорности, които предстоят. Не си издържал тези предизвикателства без причина. Пригответе се, защото вашето пътуване е на път да ви отведе в стаи, за които някога сте смятали, че са извън вашите възможности. Замислете се внимателно. Избрани. Колко много хора прекарват години в мечти за шанса, но никога не развиват навиците, които са необходими за да го постигнат? Те жадуват за признание, но избягват дисциплината, която е нужна, за да поддържат влияние. Желаят напредък, но се съпротивляват на дискомфорта, който растежът носи. Но вашето пътуване е било различно. Дори когато наградата не беше ясна, вие продължавахте напред. Дори когато резултатът беше несигурен, вие не спряхте да усъвършенствате уменията си. Дори когато никой не аплодираше напредъка ви, вие тихо изграждахте своята основа. Тези избори създадоха нещо мощно – доверие. Доверието е нещо, което хората с истинско влияние дълбоко уважават. Когато някой, носещ ресурси, власт или визия, започне да търси хора, на които да делегира по-голяма отговорност, те не просто търсят талант. Талант може да бъде намерен почти навсякъде. Това, което наистина търсят, е стабилност. Някой, който не се срива под натиск. Някой, който остава внимателен, когато предизвикателствата се появят. Някой, който разбира, че растежът е процес, а не мигновен резултат. Избрани, тези качества отдавна се формират във вас, даже и да не го осъзнавате. И сега моментът е настъпил, в който тези качества започват да бъдат забелязвани. Но ето и ключовия момент. И самата възможност няма да трансформира живота ви автоматично. Преобразуването настъпва чрез решенията, които взимате след като предложението е поставено пред вас. Тук мисленето става всичко. Някои хора ще погледнат размера на възможността и веднага ще започнат да се фокусират върху това, което може да се обърка. Те ще си представят рисковете, отговорностите и неизвестните резултати. Ще се убедят, че имат нужда от повече подготовка или че някой друг би бил по-подходящ за ролята. Но има и други, които ще реагират по различен начин. Те ще изпитат същата несигурност, но вместо да се оттеглят, ще зададат един много по-силен въпрос. Какъв човек мога да стана, ако се впусна в този момент с кураж? Този въпрос променя всичко, защото стъпването напред не изисква перфектна сигурност. Той изисква готовност. Готовност да растете, готовност да учите, готовност да се издигнете над версията на себе си, която някога е вярвала, че определени врати не са предназначени за вас. Писанията напомнят за този принцип в Еклесиаст 3.1, където се казва, че Бог прави всичко красиво в своя час.
Забележете мъдростта в това изказване. Времето има значение. Подготовката е важна. И когато настъпи определен момент, възможността често се появява по начини, които изглеждат внезапни за всички останали. Но небесата знаят истината. Моментът изобщо не е бил внезапен. Давна беше подготовката, която те доведе до този момент. Всеки урок, който научи, всяко поражение, което те усъвършенства, и всяко тихо решение, което взе да продължиш напред, когато отказването изглеждаше много по-лесно. И сега, помазаниче, ти стоиш на ръба на нова глава. Предложението, което получаваш, не е просто покана да направиш повече. То е покана да станеш повече, да влезеш в среди, които ще разширят разбирането ти за това, което е възможно, да носиш влияние, което ще ти позволи да създаваш въздействие извън собственото си съществуване. Но все пак има още един слой в този момент, който трябва да бъде разбран. Защото възможността, която идва при теб, не е само за напредък, тя е и за назначение, избрано от небето. Когато небето отвори врата като тази в живота ти, никога не става въпрос само за повишение. Става дума за синхронизация. Много хора виждат възможностите като стълба за изкачване, начин да се издигнат над мястото, където някога са били. Но небето често вижда възможността като отговорност, като задължение, което изисква мъдрост толкова, колкото и амбиция. Точно за това този момент е свещен, дори и да не можеш напълно да го обясниш още. Защото предложението, което приближава към теб, не е просто за промяна на позицията ти. То е за позициониране, което ще ти донесе влияние, достигащо далеч извън твоя живот. Ресурсите, достъпът, връзките, новите среди – всичко това са инструменти, а инструментите са мощни само в ръцете на онзи, който разбира тяхната цел. Помазаниче, затова твоя път не можа да се развие така, както си представил. Ако вратите бяха се отворили по-рано, преди характерът ти да бъде укрепен, натискът щеше да бъде непоносим. Ако признанието беше дошло преди да научиш уроците, отговорността можеше да те смаже, вместо да те издигне. Но небето подготвя съдове, преди да налее ново масло в тях. Може би помниш сезони, когато животът ти се е струвал като пустиня. Времена, в които работеше, строеше, учеше, но нищо не се движеше напред така бързо, както си се надявал. Чувстваше се като да вървиш през пустиня, където напредъкът беше измерван в малки стъпки, а не във внезапни скокове. Все пак пустинята винаги е била любимо училище на небето. Там е бил оформен Моисей, там е бил усъвършенстван Давид. Дори Исус беше воден в пустинята, преди да стъпи в пълнотата на своето назначение. Пустинята премахва разсейванията. Тя разкрива какво наистина живее в сърцето на човека. Тя те принуждава да развиеш вяра, когато няма непосредствена награда. И в тези тихи места нещо мощно се случва. Яснотата започва да се оформя. Избрани ми, много от навиците, които сега определят твоя менталитет, се родиха през тези сезони на самота и натиск. Научи се да продължаваш напред без аплодисменти. Научи се да останеш дисциплиниран, дори когато мотивацията избледнява. Научи се да носиш отговорност, дори когато никой не те наблюдава. Тези уроци не бяха напразни. В един свят, където възможностите се изпречват пред нас, се крият моменти, готови да променят всичко. Тези моменти обаче не идват случайно. Те са резултат от дълга подготовка, от време прекарано в изграждане на ценности и опит, които да ни подготвят за по-високи залози. Когато управляващи фигури или хора с ресурси предлагат шанс за участие, те не просто ни канят да се включим в нещо. Те ни въвеждат в сфера на влияние. А влиянието променя всичко. То ни дава възможност да превърнем идеи в реалност, да насочим ресурси към тези, които наистина ги нуждаят, и да разширим визията си извън пределите на въображението. Но влиянието също така поставя на изпитание нашата същност. Предстоят нови гласове, нови разговори и нови очаквания. Ще влезете в стаи, където се вземат важни решения, на маси, където се обсъждат стратегии и в моменти, в които хората ще се обръщат към вас за насока и прозрение. Това може да изглежда плашещо, ако погледнете само повърхността на възможността. Но когато осъзнаете дълбочината на задачата, нещо във вас започва да се успокоява. Разбирате, че този момент никога не е бил случайност. Той е резултат от съвпадение между подготовка и времето. Както ни напомня свещеното писание в книгата Авакум 2.3, визията чака определеното време. Макар да изглежда бавна, тя със сигурност ще дойде и няма да забави.
Много хора обаче неправилно интерпретират това. Те смятат, че забавянето означава отказ. Предполагат, че ако нещо не се случва бързо, значи не е предначертано за тях. Но небесата измерват времето по различен начин от човешките очаквания. Това, което на пръв поглед изглежда бавно, може да е абсолютно перфектно в духовния свят. Забавянето не е пречка пред визията. То подготвя съда, който ще я носи. А този съд сте вие. Помислете за растежа, който е настъпил у вас през последните години. Перспективата ви е различна. Подходът ви към предизвикателствата е озрял. Решенията, които взимате, носят повече осъзнатост. Дори търпението ви е задълбочено. Тези промени не са се случили за една нощ. Те са резултат от безбройни мигове, които в началото са изглеждали незначителни, но заедно са изградили основата на човека, който ставате. И сега, когато тази основа е готова, тя ще поддържа нещо по-велико. Но тук се появява ново решение, защото моментът на възможност не само ще ви пита дали сте способни, но и дали сте готови. Готови да излезете извън рамките на комфорта на идентичността, която сте имали преди. Готови да приемете среди, които изискват по-силна версия на вас самите. В тъгата на новото начало избрания се изправя пред поредната стъпка в своето пътуване. Носейки влиянието на промяната, той осъзнава, че е важно да запази интегритета си. Онова, което го е довело до тук. Преходът в нов сезон изисква смелост да се откаже от старото вярване, че трябва да остане същият какъвто е бил. Растежът е свързан с разширение, а то често започва с единично, но смело решение да се каже «да» на пътя, който се разкрива пред него. Но за този момент се случва нещо по-дълбоко. Нещо, което обяснява защо тази възможност идва точно сега, а не години по-рано. Когато разбереш последния слой, ангажиран, ще видиш, че това предложение не е просто промяна в посоката, а началото на божествена трансформация. Няма случайност в моментите, които се разиграват. Времето в ръцете на небето никога не е безразлично. Това, което на пръв поглед изглежда внезапно, често е резултат от тихи движения, които се формират с години зад сцената. Вратите не просто се появяват от нищото, а разговорите не се подреждат случайно. Хората, които преминават през пътя ти в точния момент, често са част от поредица, която е била задействана много преди да разбереш значението й. Това е божествената промяна, която много хора пренебрегват. Те предполагат, че възможностите идват от случайни срещи или щастливо стечение на обстоятелствата. Но небето работи чрез синхрон. Хора, места и възможности започват да се движат едни към други, докато не дойде моментът, в който всичко се пресича. Когато това пресичане настъпи, то често изглежда почти нереално. Сякаш събитията се развиват по-бързо от очакваното. Тогава избраният осъзнава какво се случва, когато подготовката и времето най-накрая се срещнат. Годините, в които нищо не изглеждаше да се движи бързо, изведнъж придобиват смисъл. Урокът, който веднъж е поставил под съмнение, разкрива своята цел. Търпението, което е било наложено, става именно качеството, което му позволява да се справя с новото ниво пред него. Когато небето започне да отваря врати, то не само променя обстоятелствата, а разширява и средата. Избраният може да се окаже в разговори, които преди са му се стрували недостъпни, да заема място на маси, където се обсъждат идеи, носещи влияние и последствия. Той взаимодействува с хора, чието решения оформят бизнеси, общности или възможности за мнозина. Тази трансформация може да изглежда потискаща в началото, не защото е неспособен, а защото умът му се приспособява към осъзнаването, че вече принадлежи на пространства, които веднъж му се струваха далечни. Това приспособление изисква време. Дори и най-способните личности преживяват моменти на съмнение, когато се запитат дали наистина принадлежат на новата среда, която се развива около тях. Но точно тук разбирането става важно. Избраният, причината поради която вратата се е отворила, не е защото внезапно е станал нов човек. Тя се е отворила, защото човекът, който е бил на пътя си с години, е най-накрая готов да премине през нея. Помислете за начина, по който семенце се развива под земята. Дълго време всичко изглежда спокойно, сякаш нищо не се случва. Някой, който поглежда към земята, би могъл да си помисли, че семето просто е останало бездействено. Но под повърхността корените започват да се формират. Силата се развива на места, които все още не могат да бъдат видяни. И когато моментът дойде, семето пробива повърхността с мощ, която изглежда внезапна за всички наблюдатели. Всъщност обаче, растежът е протичал през цялото време.
Вашият живот се е разгръщал по същия начин. Имало е сезони, в които сте се чувствали погребани под натиска на отговорности и несигурност. Струвало ви се, че правите всичко възможно за да растете, но около вас не е имало видими признаци на промяна. Но под повърхността е ставало нещо важно. Вашето съдържание се е развивало. Дисциплината ви е укрепвала. Устойчивостта ви е формирала корени достатъчно дълбоки, за да поддържат по-голямо влияние. Сега повърхността започва да се напуква. И това, което излиза наяве, е по-силно от всичко, което някой е очаквал. Има и друга причина, поради която небето понякога представя възможности чрез влиятелни личности, а не случайни събития. Влиянието носи ускорение. Когато някой с авторитет или ресурси разпознае потенциал, той може да отвори пътища, които биха отнели години за откритие в самота. Но това ускорение изисква и мъдрост, защото с по-голям достъп идва и по-голяма отговорност. Решенията започват да носят повече тежест, действията създават по-широки вълни и околната среда около вас започва да реагира различно на вашето присъствие. Тук уроците от предишните ви сезони стават безценни. Научили сте се да слушате внимателно преди да реагирате. Научили сте се да останете стъпили на земята, когато емоциите са високи. Научили сте се да продължавате напред, дори когато резултатите са несигурни. Тези качества ще ви водят сега повече от всякога. Кой писанията отразяват този вид преход в Исаия 60? Едно. Стани, свети, защото твоята светлина дойде и славата на Господа изгря над тебе. Обърнете внимание, че стихът започва с команда да се изправите. Изправянето е действие. Изисква движение. Изисква готовност да застанете, когато моментът дойде. Избранникът не означава, че изведнъж ще се почувствате безстрашни. Това означава, че осъзнавате, че възможността пред вас е по-голяма от съмненията, които се опитват да ви спрат. Много хора чакат увереността да дойде, преди да продължат напред. Но увереността често расте след първата крачка, а не преди нея. Първата крачка просто изисква доверие. Доверие в подготовката, която вече е извършена във вас. Доверие в времето, което е донесло този момент в живота ви. Доверие, че появяващата се възможност не е случайна, а целенасочена. И след като бъде направена първата крачка, нещо забележително започва да се случва. Вашата перспектива започва да се променя. В един момент, който изглеждаше плашещ, започна да се разкрива нова перспектива. Врата към нови преживявания, смислени отношения и дълбочинно разбиране, които щяха да оформят следващата глава от живота ти. Но дори когато този път започва да се отваря, остава една окончателна истина, която е важно да разпознаеш. Предложението, което идва към теб, няма да промени само посоката на живота ти. То ще разкрие нещо за твоята идентичност, което може би не си осъзнавал напълно до този момент. Ако послания като това укрепват твоята пътека, знай, че твоята тиха подкрепа помага на този канал да продължи да споделя вдъхновение и прозрение с други, които се нуждаят от тях. В коментарите можеш да намериш прост начин да помогнеш, защото понякога вратата не се отваря само за един човек, а за всички готови да се издигнат, когато моментът се обади. Възможността, която приближава в живота ти, не става дума само за нова роля, нова свързаност или ново ниво на осигуряване. В най-дълбокия си смисъл става дума за идентичност, защото всеки път, когато небето отваря врата, която променя посоката на живота, то разкрива нещо за човека, който преминава през нея, разкрива кой наистина започва да става. За много хора идентичността е оформена от миналото им, от средата, в която са израснали, от очакванията наложени от другите, от грешките, които са направили, или от ограниченията, които са били принудени да приемат. С времето тези преживявания създават тиха наратива в ума за това, в какво човек вярва, че е способен да постигне. Но божествените моменти имат начин да прекъснат тази наратива. Когато се появи мощна възможност, тя те принуждава да преосмислиш историята, която си разказвал сам на себе си, със своя потенциал. Изправяте пред версията на себе си, която някога е вярвала, че определени стаи не са предназначени за нея. Иска да видиш живота си не през призмата на това, откъде си започнал, а през призмата на това, къде небето те води. И именно тук започва трансформацията. Най-голямото изменение, което се случва по време на периоди на издигане, не е външно, а вътрешно. Започваш да осъзнаваш, че дисциплината, която си практикувал в тихите сезони, е оформяла твоята авторитет. Търпението, което си развил по време на дългото чакане, е подготвило твоето съдебно решение. Устойчивостта, която си изградил чрез трудности,
се е укрепвала твоето лидерство. Това, което някога ти се е струвало оцеляване, всъщност е било подготовка. Помисли за хората през историята, които са стъпили в моменти, променили курса на живота им. Много от тях не са се чувствали готови. Не са се чувствали напълно подготвени. Не са били сигурни, че принадлежат на позицията, в която предстои да влязат. Въпреки това, нещо в тях е разпознало призива да се издигнат. Писанията отразяват тази истина в Еремия 1.5, където Бог говори на Еремия преди животът му напълно да се е разкривал. Преди да те създам в утробата, аз те познах. Преди да се появиш на този свят, вече бях подготвил нещо специално за теб. Внимателно обмисли силата на това изявление. Задачата ти е съществувала много преди да осъзнаеш напълно каква е тя. И същият този принцип се разгръща в живота ти в настоящия момент. Пътят, по който стъпваш, не е бил проектиран вчера. Той се е оформял през сезоните на твоето пътуване, моделиран от опитите, които понякога са изглеждали объркващи. Всяко научено уроци, всяко забавяне, всеки миг, който е изисквал от теб да растеш, е добавил нов слой към човека, на когото се превръщаш. Сега светът около теб започва да разпознава това, което небесата тихо са развивали през цялото време. Но промяната на идентичността рядко се случва без съпротива. Когато човек започне да стъпва в по-голямо влияние или възможности, стари вярвания често се опитват да излязат на повърхността. Съмненията може да шепнат, че не си достатъчно подготвен, че някой друг може би е по-квалифициран, че предложението, което се появява пред теб, е по-голямо от това, което можеш да носиш. Тези гласове са познати, защото отразяват начина на мислене от миналото. Но те не отразяват истината за това, на което се превръщаш. Избран. Идентичността, необходима за следващия сезон от живота ти, няма да бъде изградена върху несигурност. Тя ще бъде изградена върху яснота. Дълбоко разбиране, че същата сила, която те е носила през предходните сезони, все още живее в теб. Ти вече си преодолял препятствия, които веднъж изглеждаха невъзможни. Адаптирал си се към ситуации, които някога са изглеждали непосилни. Мъдростта, придобита от тези опити, не е изчезнала. Тя стана част от основата, която те поддържат днес. И тази основа е по-силна, отколкото си мислиш. Възможността, която наближава живота ти, не се появява, защото някой е взел произволно решение. Тя се появява, защото човекът, на когото си станал, е способен да я носи. Затова небесата често чакат точния момент, за да разкрият определени врати. Човекът, който преминава през тях, трябва да бъде готов не само в уменията си, но и в духа си. Трябва да разбере, че влиянието не е свързано с личната слава, а с отговорността. Че ресурсите не са просто награди, а задължения. Че успехът не се измерва само с постиженията, а с въздействието, което оказва върху живота на другите. Избран. Предложението, което идва към теб, носи такъв потенциал. То може да разшири обкръжението ти, може да те запознае с мрежи и разговори, които досега си наблюдавал само от разстояние. Може да донесе осигуряване, което ти позволява да строиш, инвестираш и създаваш възможности не само за себе си, но и за другите. Но най-голямата трансформация няма да бъде в това, което се случва около теб. Тя ще бъде в това, което се случва вътре в теб. Защото когато идентичността се съчетае с целта, нещо мощно започва да се случва. И започваш да ходиш по различен начин. Започваш да говориш с по-голяма яснота. Започваш да взимаш решения от място на визия, а не на колебание. В едно малко село, скрито сред зелени хълмове и блестящи реки, живееше младеж на име Георги. Той не беше известен, но притежаваше нещо, което привличаше хората около него. Уверено присъствие, дълбоко свързано с целта му. Никога не се опитваше да впечатлява другите. Но все пак, когато минаваше покрай тях, погледите се насочваха към него. Въздухът около него сякаш вибрираше от енергия, която не можеше да бъде пренебрегната. Но един ден Георги усети, че приближава нещо важно. Нещо, което щеше да променя живота му. Възможността, която се появяваше пред него, не само щеше да потвърди неговата идентичност, но и да изведе наяве отговорността, която идва с нея. Той осъзна, че когато вратите на успеха се отворят и ресурсите започнат да се движат, отговорността също нараства. Много хора не виждат това, те само забелязват, че шансовете се увеличават, но пропускат дълбочината на тежестта, която съпътства тези промени.
Георги знаеше, че небето никога не предоставя по-голямо влияние, без първо да подготви сърцето на човека да го носи. Отговорността, свързана с този нов етап от живота му, не беше предназначена да го натовари, а да го усъвършенства. Истинското издигане не се измерва с количеството, което получаваш, а с начина, по който управляваш това, което вече е в ръцете ти. Скоро Георги разбра, че предложението, което идваше към него, не беше просто професионален шанс или финансова подкрепа. То представляваше дълбока покана. Покана да поеме отговорност. Отговорността означаваше да признае, че ресурсите и влиянието, които започваха да навлизат в живота му, не бяха случайни привилегии, а инструменти, поверени му за по-висша цел. Съществуваше един библейски принцип, който Георги помнеше. На когото много е дадено, от него много ще се поиска. Тази истина не беше предупреждение, а откровение. Небето поставяше по-голямо доверие в онези, които бяха доказали своята вярност в предишни сезони. Георги осъзна, че моментът, в който е попаднал, идваше точно сега, защото миналите му усилия бяха показали нещо за характера му. Когато не беше забелязан, той все пак запазваше своята честност. Когато напредъкът изглеждаше бавен, той оставаше последователен. Когато възможностите изглеждаха далечни, той продължаваше да работи тихо, изграждайки основите на доверието. Сега живота му започваше да се променя, а разговорите около него ставаха по-стратегически. Хората започваха да искат неговото мнение относно решения, които влияят не само на него, а и на другите. Ситуации възникваха, в които неговото мнение имаше значение. Понякога това беше плашещо, но Георги си припомняше, че отговорността не означава да имаш отговори на всичко веднага. Това беше готовността му да расте и да търси решенията, докато пътуването продължаваше. Много от хората, които днес носеха голямо влияние, не бяха започнали своето пътуване с перфектна увереност. Но Георги знаеше, че с всяка стъпка, която предприемаше, той не само ще расте, но и ще вдъхновява другите около себе си. В един далечен край, където знанието и мъдростта се предаваха от поколение на поколение, група млади учени започнаха своето пътешествие. Те се впуснаха в новото с смирение и любопитство, изпълнени с желание да учат. С всяка стъпка, която правеха, те внимателно слушаха и наблюдаваха динамиката на стаите, в които навлязоха. Въпросите им бяха многобройни и с времето те усъвършенстваха разбирането си за света около тях. С времето мъдростта започна да се разраства в тях. Тя дойде заедно с опита, който натрупаха, моменти, в които трябваше да взимат решения с кураж, вместо да се вкопчват в удобството. Бяха изправени пред ситуации, в които лидерството изискваше не само сила, но и състрадание. Именно за това небето често предоставя възможности не просто чрез събития, а чрез хора. Взаимоотношенията разкриваха характера по-ясно от обстоятелствата. Когато някой те покани да заемеш позиция на влияние, той не просто предлага достъп, а и доверие. Това доверие е свещено и трябва да бъде почитано. Да уважаваш това доверие означава да останеш верен на ценностите, които са те формирали през предишните ти сезони. Дисциплината, която ти е помогнала да останеш фокусиран, смирението, което те е поддържало в готовност за учене и търпението, което ти е позволило да продължиш напред, дори когато напредъкът е бил бавен. Тези качества ще те водят повече от таланта, защото талантът може да отвори врата, но характерът определя колко дълго тази врата ще остане отворена. Сега те очакват нови среди, изпълнени с хора с ярки мнения, силни личности и сложни динамики. Някои разговори ще изискват внимателно слушане преди отговор, а някои решения ще искат смелост, дори когато резултатът е несигурен. Но помни, същата устойчивост, която те е носила през предишните предизвикателства, все още е в теб. Ти вече си преминал през ситуации, в които пътят напред е бил неясен и си издържал сезони, които са изисквали сила и търпение. Тези опити не те отслабиха. Те укрепиха способността ти да стоиш стабилно, когато обстоятелствата се променят. Именно за това възможността, която сега приближава живота ти, не е случайна. Тя е продължение на пътуването, което те е формирало през цялото време. Това, което преди ти се струваше като подготовка, сега става приложение. Ресурсите, които ще започнат да текат в живота ти през този период, не са предназначени да те изолират от другите. Те са тук, за да разширят способността ти да служиш, строиш и създаваш въздействие по начини, които преди не бяха възможни. Защото истинското богатство, както духовно, така и материално, е най-силно, когато тече навън,
а не остава затворено. Ще откриеш, че колкото по-вярно управляваш възможностите, и които се появяват пред теб, толкова повече пътища ще започнат да се отварят около теб. Не защото гониш успеха, а защото синхронизацията с целта създава инерция, която другите естествено разпознават. И тази инерция е само началото. Защото предложението, което приближава, няма просто да те постави в нова отговорност. В далечната страна на възможностите, където небето променя посоката на живота, се разкрива ново ниво на осигуряване и потенциал, което много хора не успяват да си представят. В един миг избраният осъзнава, че когато небето започва да пренарежда пътищата, ресурсите често следват отговорностите. Много от нас бъркат последователността на тези събития. Смятат, че ресурсите се появяват първо, а целта идва по-късно. Но небето рядко работи по този начин. Целта, подобно на тихо шепнене, постепенно се разкрива. Първо идва приемането на отговорността, а след това и ресурсите, които започват да идват в потоци, правещи възможно изпълнението на задачата. Затова възможността, която се приближава до теб, не е просто за заемане на позиция, а за синхронизация с по-голям поток, който вече е започнал да се движи зад кулисите. Но нека не забравяме, че ресурсите, свързани с новата глава в живота ти, може да не дойдат наведнъж. Понякога те започват скромно, с връзка, която води до разговор, който отваря врата към нова идея. Идеята те въвежда в среда, където възможностите нарастват отвъд всичко, което си представил досега. Докато тези части от живота ти започват да се подреждат, важно е нещо да остане ясно в сърцето ти. Ресурсите не са предназначени да заменят целта. Те са тук, за да я подкрепят. Има много хора, които прекарват живота си в преследване на богатство, без да разбират защо го искат. Те виждат ресурсите като крайна дестинация, а не като инструмент. Истинското изобилие обаче придобива смисъл, само когато е свързано с визия. Когато ресурсите ти позволяват да изградите нещо, което надхвърля един единствен момент, избраният, възможността, която идва към теб, носи такъв потенциал. Тя може да донесе финансов растеж, да разшири мрежата ти от отношения, да ти осигури достъп до идеи и среди, които ускоряват способността ти да създаваш влияние. Но нито едно от тези неща не е предназначено да те отклони от по-дълбоката задача. Те са тук, за да те екипират за нея. Свещеното писание ни напомня за този принцип в книгата Второзаконие 8.18. Помни Господа, твоя Бог, защото Той е, към който ти дава способността да произвеждаш богатство. Обърни внимание на формулировката. Не се казва, че богатството просто се появява без цел. Казва се, че способността да го произвеждаш е дарена. Тази способност включва мъдрост, дисциплина, креативност и проникновение. Тези качества вече растат в теб. Помисли как твоето възприятие за възможностите се е променило с времето. Преди години успехът може да му е изглеждал като личен напредък, начин да избягаш от трудностите или да постигнеш признание. Но опитът, през който си преминал, е преформулирал това разбиране. Сега осъзнаваш, че влиянието носи отговорност, че финансовият растеж може да стане канал за помощ на другите и че възможностите са не само врати за личен напредък, а платформи за по-широко въздействие. Тази промяна в перспективата е едно от най-ясните знаци, че си готов за сезона, който идва към теб. В един свят, където успехът често се измерва с материални придобивки, съществува един по-дълбок и всеобхватен принцип, който е в основата на истинското влияние. Хората, които разбират, че успехът не е само това, което получават, а и това, което преминава през тях, са тези, които носят най-голямо влияние. В момента, в който се осъзнае, че ресурсите могат да бъдат инструмент за промяна, светът около нас започва да се преобразява. Представете си, че сте на прага на нов период в живота си. Този нов етап може да ви предостави възможност да инвестирате в идеи, които преди са изглеждали невъзможни. Може да се окажете в позиция да подкрепяте хора, чийто потенциал все още не е оценен, и да създавате пространства, в които другите могат да растат и да успяват. Такова богатство не само, че променя индивидуалните съдби, но и умножава въздействието върху света. Истината е, че небето често поверява тези възможности на тези, които са проявили смирение през предишните си периоди. Спомнете си за моментите, когато ресурсите ви са били ограничени, когато всеки ваш избор е изисквал внимание и когато щедростта е била свързана с sacrifice, а не с удобство.
Тези сезони не са били просто трудности, а важни уроци, които са оформили вашата перспектива. Сега, когато ресурсите започват да растат, умението ви да разпознавате как да ги използвате мъдро ще бъде от решаващо значение. Следващата глава от вашето пътуване не само ще провери вашата амбиция, но и вашата способност да останете фокусирани върху целта, дори когато нови възможности се появяват около вас. По пътя може да се появят distractions, привлекателни възможности, които не съответстват на вашето дълбочинно призвание. Разговори, които изглеждат обещаващи, но всъщност ви отвеждат от пътя, който небето е предвидило за вас. В този период вашата способност за разпознаване ще стане един от най-големите ви активи. Тя ще ви позволява да различавате вратите, които са предназначени за вас, от тези, които са просто мимолетни покани. Тази яснота е рядка, но вие я изграждате през опитите, през които вече сте преминали. Когато ресурсите започнат да нахлуват в живота ви, помнете нещо важно. Богатството не е целта, а целта е истинският смисъл на живота. Ресурсите разширяват това, което вече съществува в сърцето на човек. Когато някой носи визия, ресурсите разширяват тази визия. Когато носи състрадание, ресурсите умножават това състрадание. Но и когато носи мъдрост, ресурсите стават инструменти за дълготраен ефект. Затова, възможността, която се приближава към вас, не е просто стъпка напред. Тя е позициониране. Позициониране в среди, където вашите идеи имат значение, в разговори, където вашето мнение носи тежест, в моменти, когато решенията ви могат да оформят резултати далеч извън собствения ви живот. Но преди да се разкрие напълно тази нова глава, има едно последно осъзнаване, което трябва да се настани в душата ви. Защото предложението, което идва към вас, не само ще промени посоката ви, но също така ще разкрие пълната мярка на човека, който винаги сте били предназначени да станете. Подбрани, когато този момент наближава, носете в себе си последната истина, която трябва да остане в духа ви. Представете си един миг, в който всичко, което сте преживели до този момент, а и се събира в един момент на прозрение. Става дума за предложение, което не просто променя вашия път, а разкрива истинската същност на човека, който сте ставали през всяка стъпка от вашето пътуване. Понякога най-голямото откритие, което една възможност предлага, не е само това, което ви дава, а какво събужда във вас. Когато човек стъпи в момент, подготвен от съдбата, започва да вижда себе си по различен начин. Съмненията, които преди са изглеждали убедителни, губят силата си. Ограниченията, които са определяли вашите очаквания, започват да се разтапят. И в един миг осъзнавате, че пътят, по който сте вървели, всяко забавене, всеки урок, всяка тиха пора е ви формирала за точно този момент. Този миг, в който подготовката среща откритие, е мощен и трансформиращ. Разпознавате, че вече не стоите на същото място, на което сте били. И вие сте израснали по начини, които не винаги са били очевидни, докато са се случвали. Съдът ви е озрял, търпението ви е задълбочено, а разбирането ви за целта е нараснало далеч извън предишните ви представи. Това прозрение променя начина, по който подхождате към възможността пред вас. Вместо да се питате дали принадлежите в тази стая, започвате да се питате как можете да служите на визията, която ви е довела до тук. Вместо да се съмнявате дали сте готови, се концентрирате върху това как можете вярно да управлявате доверието, което ви е било оказано. Вместо да се измервате с миналото, започвате да се свързвате с бъдещето, което се разкрива пред вас. Тази промяна в перспективата е там, където трансформацията става видима. Хората около вас ще забележат нещо различно, когато този сезон започне да се развива. Защото не винаги ще бъде шумно или драматично. Може да се прояви като тиха увереност в начина, по който се държите, устойчивост в начина, по който говорите, яснота в решенията, които взимате и които преди ви се струваха несигурни. Увереност, кореняща се в цел, притежава уникално присъствие. Тя не изисква внимание, но естествено привлича уважение. Но помнете нещо важно, когато започва тази нова глава. Предложението, което получавате, не е краен резултат. То е врата към пътуване, което ще продължи да ви формира дълго, след като първоначалният ентусиазъм избледнее. Пред вас ще има предизвикателства. Ситуации, които изискват мъдрост, а не бързина. Разговори, в които слушането е по-важно от говоренето. Решения, които трябва да балансират смелост с търпение. Тези моменти не са пречки, а част от усъвършенстването, което трансформира възможността в траен импакт.
Писанията красиво отразяват това пътуване в Притчи 16.3. Посвети работата си на Господа и плановете ти ще бъдат утвърдени. Забележете, че стихът говори за ангажимент. Ангажиментът не е еднократно решение. Това е позиция на сърцето, която се носи през много сезони. В един свят, изпълнен с възможности и предизвикателства, живееше един избран. Неговата отдаденост на растежа, честността и целта бяха светъл ориентир в бурните води на живота. Всеки ден той се подготвяше да навлезе в нови среди, където пред него се разкриваше нещо забележително. Силата, която притежаваше, не само че му даваше възможности, но и отваряше врати за другите. Решенията му бяха като ключове, които отключваха врати за хора, които преди време бяха на същото място, на което той стоеше сега. Той разбираше, че истинското лидерство е способно да създава пространства, в които нови идеи и визии могат да процъфтяват. И точно там, в сърцето на този процес, истинското въздействие започваше да се умножава. То произлизаше от един човек, готов да се изправи, когато моментът изискваше. Приближаваща се възможност му напомняше, че животът му скоро ще бъде променен. Тя можеше да започне с обикновен разговор, покана или решение, което на пръв поглед изглеждаше просто, но ефектът му щеше да бъде далеч по-мащабен, отколкото той можеше да си представи в този момент. Точно за това настоящият момент беше от значение. Пътят, който избираше, щеше да определи историята, която ще напише с живота си. Можеше да направи крачка напред, изпълнен с страх и колебание, фокусирайки се само върху несигурностите, които го очакваха. Но можеше и да се изправи с осъзнатост, признавайки, че всеки значим етап на растеж започва с решителност, дори когато целият път не е напълно видим. Избран, приближаващата те възможност не беше случайна. Тя беше резултат от подготовка и навременно действие, от разпознаване на характера, изграден през сезони на тиха дисциплина. Вратата, която веднъж изглеждаше далечна, сега стоеше точно пред него. И когато се отвори, небето задаваше само един прост въпрос. Ще се изправиш ли да посрещнеш момента, който е бил подготвен за теб? Представи си какво би могло да се случи, ако решиш да приемеш предизвикателството пред теб. Запомни това, когато стъпваш напред в идните дни. Причината някой с влияние да те разпознае никога не е била само в таланта. Талантът може да се намери навсякъде. Истинският акцент пада върху тихата сила, която носеше през променящите се сезони. Дисциплината да продължиш да се усъвършенстваш, когато никой не те аплодира. Постоянството да останеш верен, когато резултатите бяха несигурни, и честността да продължаваш да строиш без постоянна валидация. Тези качества създадоха нещо мощно в твоята кредибилност и именно тя е нещо, което истинските влиятелни хора разпознават моментално. Но, избран, с началото на този нов етап, оставай буден. Възможностите носят видимост, а видимостта понякога привлича гласове, които никога не са били присъствали по време на твоята подготовка. Някои могат да поставят под въпрос твоите решения. Други може да се съмняват в твоята готовност. Но нито един от тези гласове не определя твоя път. Важно е само дисциплината и ценностите, които те доведоха до този момент. В един тих и спокоен миг, когато звуците на света се отдалечават, се появява нещо уникално. Увереност, която не е арогантна, а е стабилна и неподвластна на външния шум. Тази увереност е изградената в теб вяра, че нищо, което идва от външния свят, не може да разруши това, което вече съществува вътре в теб. Възможностите, които веднъж изглеждаха като огромни предизвикателства, всъщност никога не са били предназначени да те сломят. Те са тук, за да разкрият силата, която вече се е формирала в сърцето ти. В този миг, наречен Хирос, небето е подготвило всичко много преди ти да осъзнаеш неговата важност. Ако това послание докосва душата ти, остави коментар с числото 777 като знак на твоята вяра. И ако усетиш призив да следваш тази вяра, абонирай се, за да не пропуснеш бъдещи съобщения, предназначени за твоето пътуване. За тези, които искат да подкрепят нашата мисия и да помогнат в разпространението на вдъхновение и насоки, всяко малко действие, като дарение за кафе, е дълбоко оценено. Нека мирът да ръководи стъпките ти. Ти си избраният и промяната вече е започнала.